Комина е на фирмата, която ние сме официален представител. Произведена в Литва. Фирмата е Vilpras Pramone. А Vilpra Group е една литовска компания, най-добре да го кажа, която е с почти 30 годишна история в отоплението. Специално Vilpra Pramone от последните поне 25 години се занимава с нержавейка, с комини, с такива нержавейкови метали. И днес ще съм на обекта, за да почистим комина. Доколкото знам, от доста дълго време не е чистен. Тук става комин. Имаме 4 комина, които са... Всичките сме ги слагали ние. Инструментите, които ви трябва за да разглобите комина, са ето или една такава отверка и един такъв импулсен ключ. Така. Сега ще се кача горе. Хубаво е да си ходи във вътрешния канал на керамидата, за да не се, колкото е възможно по средата, за да не се случат и тия работи. Такива отчупвания. Така. Това е комин, който е прахово боядисан. Такива цветове може да си изберете, каквито има в RAL гамата. Тук имаме комин, който е на повече от 10 години. Чистенето не беше необходимо. Явно не се използват чак толкова много. Аз съм взял душника тук. И гледам се чисти. Тук няма комин, няма пушици. Ще отида нататък към другия. Изглежда относително чист, но все пак може ще отворя шапката да видим какво става вътре. Виждате, комин на повече от 10 години, доста сериозно използван. Това е един кит за покриви. Общо взето е една много твърда битумна лента, която е армирана и залепва изключително много козирката. Ето тази част е металната, която всъщност влиза отдолу под керамидите. Ето ги виждате как се върват отгоре. А това стяга металния кит към външното тяло на комина. Ето с тази скоба тук. Аз ще сваля ето тази скоба тук. Като си сложиш така лицето в комина и ти духа тягат. Когато е отворено отдолу, трябва да им кажеш да вземат да затворят. Това е причината, поради която най-малкото нещата трябва да се нараждаем, защото тук седат навън, духа ги вятъра, вали ги дъжда и снега. Ако тръгнеш тук развиваш нещо черно, на тия условия просто няма как стане. Новият дизайн на Vilpra комините на скобите е толкова много по-удобен. Това е хубавото на тия компании, които се движат от умни хора, е, че се развиват продуктите непрекъснато. Независимо, че ми харесва и е хубав. Просто има някои минимални разлики, които ги усещам. Примерно в скобите, в тройниците. Ми прави огромно впечатление. Именно това е причината, преди която работим с тях, защото просто винаги всичко, което продават, пасва първия път и се развиват. Ето така. Това сега е комин, който е, както казах, често използван на камина. Трябва да се спомене, че тази къща няма и ток. Его се е общото чист. Това е хубавото на нержавейковите и тази гладка повърхност, че трудно позволява да се налепи масотия. Докато тези с по-грапавата повърхност комини, които са керамичните, точно това е лесното да се случи при тях. Сега тук по принцип мога да пусна четката, ама като цяло не виждам смисъл. Това, което се вижда, първо е, че изолацията е абсолютно суха тук по ръба. Завода производител препоръчва да се чисти комина на всеки 3 месеца при активно ползване. Естествено, това е логиката на балтийските страни и за северните народи. Тук също се ползва активно, но както виждате, тъй като камината е доста високо качество, е с хубаво изгаряне и налепите са минимални. По принцип може да пусна четка, но знам, че комина е директно надолу и няма оплаквания с горенето на камината, а аз го виждам тук, че е общо взето чист, така че може да кажем, че този комин ще си работи все още доста добре. Ето,
Дори така мога да ги изчиста на ръка. Е сложена за да не влизат птици. Но тези шапки работят много добре. Сега нямаме абсолютно никакви проблеми. Дори с най-обикновените, които са просто шапчица, работят, обаче тъй като тук е доста ветровито, може би се чува, избрахме да сложим тази. Има естествено и варианти за още по-голям вятър, обаче те са основно за северните страни. Добре, тук не се наложи да правя нищо, но хубаво, че го проверих. Контакт с нас и всички наши предлагани продукти може да намерите на нашата страница.